Здравейте, добре дошли в канала на comauto.bg. Колко пъти ви се е случвало да оставите колата на паркинг за няколко дни, а когато се върнете, акумулаторът е паднал? Или още по-лошо, имате някаква отечка и никой не може да разбере откъде идва. Това вече може да остане в миналото. С Mastertronic 220 смарт реле, което изключва и защитава акумулатора ви, дори когато не сте в автомобила. Mastertronic 220 е интелигентно реле, което управлява връзката между акумулатора и автомобила. То работи както с 12 волтови, така и с 24 волтови системи и има автоматичен режим, който прекъсва захранването, ако напрежението падне. Така никога няма да ви се случи колата да не запали на сутринта. Това малко устройство има 6 ключови предимства, които ще оцените още от първия ден. Първо, защита от отечки. Ако има скрит консуматор, релето просто прекъсва веригата и спира източването. Второ, идеално е при дълго паркиране. Изключвате акумулатора и го запазвате зареден. Трето, има и антикражба функция. Можете да изолирате акумулатора с дистанционно или ръчно, така че никой освен вас да не може да запали колата. Четвърто, автоматична защита при ниско напрежение. Релето се изключва, за да предпази батерията. Пето, изключително ниска консумация в режим на готовност. Само 0,0007 ампера. И шесто, получавате 3 години гаранция и 30 дни право на връщане. И всичко това в едно малко устройство, което буквално може да спаси акумулатора. Монтажът е толкова лесен, че нямате нужда от сервис. Буквално става за по-малко от 3-4 минути. Първо откачете минусовата клема. След това я свързвате към релето, връщате релето към акумулатора и добавяте червения кабел към полюса и затягате. И така вече имате защита от отечки, паднал акумулатор и кражба. Mastertronic 220 работи с почти всички видове машини. Автомобили, ванове, каравани, лодки, камиони, дори строителна и агротехника. Където има акумулатор, има нужда и от защита. Mastertronic 220 е смарт реле, което пази акумулатора, спестява пари и ви дава спокойствие. Ако искате да научите повече или да закупите Mastertronic 220, то не се колебайте да се свържете с нас или да ни посетите на comauto.bg. Информация и линкове ще сме оставили долу в описанието. Освен това, може да ни откриете в нашите физически магазини, които се намират в град Варна на улица Ханко брат 7А и град София ЖК Люлин 7 в сградата на Люлин Плаза. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!